Здрасти, уважаеми зрители на Xbox YouTube, аз съм TigerXX Pro Gamer. Днес съм изтеглил някакъв тъп джоб мап и ще го играем на Baelian 332. Айде. Нека да започваме, защото ще трябва да следвам. Те точно. Правилата, не чупете блокове, не слагайте блокове, не читвайте с геймод. Пърто левър. Какъв левър, бе? А, чест. А, левъра. Айде, тук повери. Да не е доктюран тези. Ама бе как не се генерите. Да разпием. Нека се събедим на своя битуща и да потеглям. Помисай, дори това. Ума гуд. Оле, тъс, кудо ме ума град. Так да падна да рад. Те две! Не е сима. А! Ама гъза, какво е то средство? Ще правя някакви системни... Не. Глед, само редстоун. Ти имам чувство, че нещо като редстоун мап или нещо, като има само TNT и редстоун за сега. О. Бах ти. Мислиш, че ти е земята. Ама гъз ли са динарите? Ама гъз тига е! Само редстоун. Run before the TNT ball. Ah, my not TNT. I got it. Ще се върна, като си намеря нещата. Ще си я едва. Така, тук съм. Ей, види нещата. Значи да, всичко е тук. Ай, няма да заобикалям. Ще го мина както трябва. Ah!
sam. Delili pač, ti ga je za ful, to ti ću reći to mi. Sad me treba brzna. Ja. Lili. To je teško, sam jakak brz. Grab all the wolves, лисичката вълна. Беше казвам да ни чупя, ама що му пише. Трол. Кому е трола тук? Експеримент са прави. Лека нож. Следват. Нищо е. Сега какво са тези пет дума не разбих? Нещо. Тордора. Крафта редстоун блок, а е за какво са, трябва да направя редстоун блок сега. Ева. Път и ще разложи ли тук. А е за какво бивам. This is the end of Jump Map 1, thanks you for playing. Това е края на Jump Map 1, благодаря ви за наградата. Download Jump Map 2, if you like Jump Map 1. И сте гледате Jump Map 2, ако сте харесали Jump Map 1. И благодаря, че ме изгледахте, които са ме изгледали въобще. Ти беше края. И чао. Чао.